Работодателите какво искат от нас? Искат много бързо и много качествено да им осигурим точните хора за точното място, казвам много кратко време и ако може на много ниска цена. И как ги подбираме тези точни хора за тези точни места? Миналата седмица случай, истински, защото съм помолена 24 часа да разказвам истински случай. Обажда се една компания и каза: искам 3 нинджи на Excel. Така вика, да могат да седнат в Excel, да правят всичко и да обичат монотонната работа, защото по 8 часа се стои на компютър и се вадят справки от Excel. Точка. Никой не се е вълнува от образование, от пол, от възраст, от дали си от Шумен, от къде ли не. Нинджа на Excel. Такъв тест по Excel бяха измислени, че хората излизаха разплакани от изпит. То не беше интервю, то беше тест. 15 въпроса на Excel. Малко теория, малко задачи. Разтреперани излизаха момичета. Толкова. Точният човек за точното място. След това господин Данев каза езиците. Дали един човек, който е завършил химично инженерство с френски език, като му започва работа в голям център за аутсорсинг услуги с френски език, всъщност си работи с висшето си образование. Не знам. Езика, ключови умения, меки умения, защото няма работодател на света, който ако го питат дали искаш да наемеш следващия Стив Джобс или Ричард Брансън, да каже не. Ма те и двамата нямат диплома от никакъв университет. Не омаловажавам университетите, в смисъл наистина много се радвам, че за толкова време успяхме да създадем диалог и наистина виждам желанието на университетите да произведат това, което трябва на бизнеса. От Американския университет, изобщо чуждите университети, преди години имахме един бас с един колега, трябваше да наемеме много успешно много качествени хора. Той каза: няма да ни казваш кое дете от български университет и кое е завършило в чужбина. Аз ще познавам, не ми давай CV-та. Не сгреши нито веднъж. Този от България, този не. Защо? Те влизат по различен начин. Те се явяват по различен начин на форум кариери. Продават се по различен начин децата. Затова те от западните университети получават по-големи заплати, защото изглеждат така някакси по-добре. На форум кариери какво става? Стоиме на сергията, на щанда. Идва дете от чуж университет: здравейте, аз съм Елена, прочетох за вашата компания, вие търсите маркетолози, аз съм правила стаж тук, направила съм си портфолиото, вижте, вземете. Студент от Български университет стои. И аз добър ден. Добър ден. Кажи: ами вие какво предлагате? А ти какво търсиш? Ами аз уча право. Добре, какво университет учиш право? Ами така, няма значение. Добре, какво търсиш? Стаж, позиция. Ами вие нещо предлагате ли? Какво да му предложа? Това е. Всъщност това, което на времето, като учи в един университет, трябва да ти формираме инженерна мисъл. Много им благодаря наистина за това, което направиха. Защото това формира университета. Мисъл, поведение, компетентности, начин да можеш да се продадеш. Университета произвежда продукт. Ние сме пазар на труда, но пазар в истинския му смисъл. Тези, които сме се срещали, знаят, аз винаги с това си говоря. Сергия, аз купувам, ти продаваш. Колкото по-хубаво се продавам, толкова по-висока заплата може би ще взема. Не знам. Тук напоследък още един случай и понеже ми казаха, че имам само 2 минути, аз вече ги изядох. Производствено предприятие, така в сферата на промишлеността, търсене техници, технологии. Питаме менеджери, човешки ресурси, какви специалности, какви професионални направления. Моля ви, само гледайте да не са доктори. Всички други ще ви научим, докторите са ни малко по-специални.